Господин Димов, в начало на подготовката за Созопол, традиционно първия въпрос, какви цели сте поставили пред ръководството, треньорското ръководство? Целите винаги са били така високи в нашия отбор. Поставени са пред футболистите, ще ги запознаем и с някои други нововведения, които искаме да постигнем. Това ще се случи в тези дни. Затова искам да гарантирам, че няма да ги съобщаваме предварително, но едно от основните неща ще бъде да подобриме място в класирането от предната година и да този път да бъдем на още по-високо място. Вие като ръководство ще осигурите ли необходимите футболисти на треньорите, за да се случи това? Работиме и в момента. Както видяхте днес, стартираме с 24 футболиста. Лятната подготовка. Двама от тях са наши юноши, които те си наши, нали? С четирима футболисти, които обявихме и са подписали договори, днеска започват. Като същевременно имаме и трима футболисти, които сме поканили на проби. Млади футболисти. Един от тях е опитен футболист и тук ще открехна така малко неизвестността около него, защото имаше доста голям интерес. Това е един македонски футболист, който е носител на купата на Македония за предната година с Академия Пандев, Стоян Чавелинов, който просто искаме да върнем. Ние знаем какъв футболист е, искаме да видим какво му е състоянието и ако всичко е нормално, да подпишем договор с него. От новите футболисти, които започнаха с нас и подписахме договори, това са централния защитник Атанас Ташолов, централния защитник Тодор Петков от Нефтохимик, вратарят Стамен Бояджиев, както и нападателя Борислав Будинов от Миньор Перник. В момента очакваме и водиме преговори и разговори с футболист, който искаме, атакуващ футболист, който играе на позицията пред дефанзивните халфове и зад нападателите ни. Така че там няма да бързаме, искаме да не се подлъжим, а именно да вземем класен футболист. Аз предполагам и Маргарита също ще ви го коментира този въпрос. Иначе сме отворени до последния ден на трансферния период. Ако попаднем на добър футболист и имаме възможността да го привлечем, ще го привлечем. Вие видяхте, че се разделихме с няколко футболисти и то смея да твърда основни футболисти. Мариан, основна фигура в защитния вал, знаете, че вече е футболист на ЦСКА 48. Там естествено пожелавам му късмет да се развива. Разделихме се с Цветомир Тодоров и Иван Колев. Двама опитни футболисти, които ни донесаха много точки, които ни вдигнаха класата на отбора. Но има един такъв момент, че това, което ние предлагаме и това, което желаят, се разминаваме. Така че пожелахме си успех, по взаимно съгласие. И аз лично съжалявам, че не успяхме да ги задържим, но това е. Не съжалявам за друго, че на тяхно място смятам, че ще привлечем също много добри футболисти. Както и в момента с нас не води подготовка Ариф Ферадов, но той е наш футболист. В момента приключват разговорите, вече са проведени. Вчера до последно, до късния следобед подготвях договора с ЦСКА 48. Към него имаше един огромен интерес от клубове от първа и втора лига. ЦСКА 48 бяха най-настоятелни, но все още казах, докато не се подпише договора, той е наш футболист. Да, с разрешение на ръководството сме го пуснали да започне подготовка с 48. И се надявам се, това, което, защото за първи път Созопол ще открехна вратата, прави такъв трансфер с много добри условия за отбора, за нас. А пък и това е нашата работа, да развиваме футболисти, да ги взимаме, да ги развиваме и в крайна сметка да ги продаваме, като същевременно
по този начин и финансово клуба да се, нали, да се подпомогне. С изключение на Рифе Радов, останалите футболисти, които споменахте, има ли от тях трансфери или всички преминават със свободен трансфер в новите си клубове? Ей, и този път само ще гледаме. Ти гледай. Е, ти какво ще правиш? Е, как какво? В играта съм. Кой ще победи? Колетата, естествено. Нова безплатна игра и 50 000 лева награден фонд от FansBet. Да, Ариф е трансфер. С трансфер, докато Мариан му изтече договора, той нямаше право да подписва с нас договор професионален, тъй като нямаше тази възможност. Предпочете, нормално да предпочете отбор от първа лига, след като се представи много силно при нас. И с другите двама футболисти, аз обясних, не успяхме да се разберем в финансовите изисквания на двамата футболисти, така че те са свободни да си намерят отбор. Така, може би най-важната тема, която зависи от ръководството на клуба и във ваше лице в частност, ще успеете ли да осигурите финансова стабилност на отбора? По принцип аз не искам да го коментирам финансовия въпрос, въпреки че естествено, че съм запознат и така, нали, нека да, има си хора, които да ги тези неща да ги споделят с ваш журналист, но да, финансово ще ни бъде, както и миналата година, трудно, но вие чухте и кмета, и Станимир, че нещата се подсигуряват, прави се всичко възможно да изкараме годината спокойно. И казах го, това са хора, които ще ни помогнат в финансово отношение. Оттам нататък линията е ясна. От друга страна сме ние да покажем спортно-технически качествата, за да можем да се заслужим парите, които се вливат в клуба. Ако не достигнат, възможни ли са нови трансфери като този на Рифе Радов? Има ли интерес към някой футболист? Вижте, това е, значи, това е нормалното развитие на един клуб. Един клуб, аз съм убеден, че ние следващата година ще продадем някои от тези футболисти, които в момента ги виждате на терена. Това е нормална практика за всеки един футболен клуб в света. Особено такива клубове като нашия във втора дивизия, който да произвежда, да взима, да произвежда, да показва и същевременно, когато се осъществи един трансфер, да помогне финансово на клуба. Аз съм убеден, че и следващата ни стъпка с следващите футболисти, няма да разкрия, че тук има футболисти 2003 година в момента, които правят отлично впечатление и очаквам така да се... Но ще ни бъде трудно, ще ни бъде много трудно. До година новия сезон, то не е до година, то е след месец и половина, на 22-23 юли започва първенството и ще има много, много битка между клубовете, между отборите. Втора лига е по-специфична, борбата ще е жестока, ще се класират три отбора директно в първа лига, четвъртия ще играе бараж, ще отпадат четири отбора, така че битката ще е много жестока. На нас ни е необходимо да се подготвим много добре, да не направим грешка в селекцията и за да може да се представим добре. И вие знаете, Созопол е известен с своята крепост тук. Да си продължим с успешните победи на собствен терен, а същевременно да подобрим представянето си като гости. И като споменахте регламента за следващото първенство, и още в началото казахте, че целта е да подобрите класирането от последния сезон. Възможно ли е да видим Созопол между първите четири? Ние сме максималисти винаги. В този екип спортен, който съм аз като директор и треньорски екип със старши треньор Маргарет Димов. Вие ни познавате много добре. Максималисти сме, ще искаме. Но в крайна сметка ще се фокусираме върху всеки един двубой, да го печелим. А оттам нататък, ако съдбата ни и самите ние ни позволи да сме в тези челни класирания, които могат да ти дадат шанса за промоция или за бараж, защо не? Ние не се плашим, ние знаем, че е много трудно, защото първо и основно нещо е финансовия въпрос. Но пък чисто спортно-технически можем да го постигнем. Но реалисти сме. Трудно ще е. Много е трудно. Другите отбори също се подсилват. Ние самото,
екипа, футболистите не, но аз смея да твърдя, че винаги гледам и останалите отбори. Така че чакане доста работа. Още от първия кръг ще бъде една жестока битка във втора лига. Жестока ще бъде. Благодаря.